И какво става, хора? Тук сме с Роската. Днес ще правим битка с него. Какво става, Роска? Ами, нищо. Стискам палците, бия. Добре, предлагам да започваме. Айде. Задължител стик. Оу, интересно. Браво. Роска, бихте, малко ми върза, много може би, но имаше някакви коментари. Ами, следващия път се надявам да имам повече късмет аз. И аз така се надявам. Не може само на мене. Последвайте канала и ще се видим другия път. Чао! Чао!